Ето ги полетата на Better. Кампания 2021 е открита. Само обърнете внимание колко рози има днес. Денят е прекрасен. Розата е тежка. Ще пусне много масло. Това е много хубаво за всичко, което правим. И затова днес е един прекрасен ден да започнем кампания 2021. Останете с нас, за да научите малко повече за това какво правим. Ето тези мънички цветчета роза. В шепата си държа 5 розови цвята. Един цвят е около 1 грам. За да направим 1 кг розово масло, ни трябва 3 тона. Представете си колко трябва да наберем. По време на кампания 2021 ще наберем повече от 150 милиона цвята, за да направим чистото натурално розово масло, което да достигне до вас под формата на козметични продукти Better. Роза Дамасцена дошла от Дамаск и намерила най-добрите условия да расте тук, в сърцето на Розовата долина. На времето хората берат розите и варят розовото масло в гюлпани на самото поле. Нашата розоварна е тук, само на 1 км от това поле. Розите, които направихме тази сутрин от полето, вече са тук, готови да бъдат заложени в казаната.